Днеска откриваме нов канал в YouTube, ето тук има наркотици, ето това е един наркотик. Тук съм с мои приятели, представете се, бе! Не може да майко. Аз съм известен като Запчо. И го праскат отзаде, така да почва, момчета. Не знам какво, нямам оръжие, тарикати. Ще ви наркоманизирам всичките, бе. Ай, вече имам, тръгайте. Добре. Ще ви избия, бе. Цигани. Добре, си така. Тук има, бе, егия, бе. Било. Стреляй. Браво, бе. Аз ги убих всичките ли, бе? Дайте, момчета. Го. Еба, те наркомани трябва да ги избиеме, бе. Това не е смешно, бе, това е трагично, аз съм некултурен циганин. Не отъджа, бе. Яко умря в нашата ли, бе? Дайте, момчета. Преби ги всички, бе. Момчета, сега нямаме бомба да гръмнем бомбата, бе. Тук влизаме. Влизаме в майчината. Дайте. Ту! Бягайте, момчета. Ще умрем, бе. Тук има респаунива, момче. Давайте. Ще ги избиеме, бе, цигани. Айде, педали. Чакайте, хайде. Ето го, идва толкова голем, деба неговата майка. Ще умра, момчета, ще умра. Бия си с принцовка, момчета. Феникс. Много маркови стоки имаш, бе, Букук. Влизаме ли, момчета? Дайте, влизам. Пръскаме. О, дебел, пак тук има. С ножа, момчета, с ножа. Толкова заколих, да ме Букука. Момчета, горе. Горе, видя го. Боже, този Феникс ме уби. Този има братя. Ще му уби. Това няма ли да ме разпамва, бе? Това те разпълнава. Ако няма те разпълнава, ти си кръвно желат. Чакай, момчета. Умрях, злато. Отваряйте, момчета. Тук Има копче до вас, бе, китайци. Са бял модерна работа. Какво е се случи на тази табутия, бе? Кръв. Ето, момчета, ето тук, бе. Как е? Момчета, вчера как влезнахме, бе. Има още един, трябва да го убийте, бе, китайци. Видя го, бе. Убий си, айде, аз съм жив, момчета. Идвам с Галил. Чакай, не пипай, момче. Чак тихо, не пипайте сега, чакай. О, момчета. Го е там. Видя го ги всичките, бе. Ръшкай, момчета, ръшкайте. Криза. Вече са мъртви. Феникс унищожава. То ще ме убива, момчета. Жив съм, бе. Къде е нагоре, момчета? Ето другата акъл. Момчета, готови ли сте, бе? Чакайте да видим какво ме насам, бе. Може има някой презерватив. Тук взимах. Ето още една точка, бе. Не ми затваряйте. Да отваря. Виж, тук има белина. Момчета, кола маска. Тук има нещо, момчета, горе на вратото. Идваме, момче. Чакай, момче, бие си над коматиите. Дайте, момчета. Ръчкам. Ето, момчета.
Тук е по-бяло. То е мъртво. Те само Феникс има, човек, само Феникс има. Бедняци. И Феникс само с Феникс. Чакайте, стойте. Вижте, момчета, геймърски компютри, Acer Predator. Ето, вижте откъде трябва да Елата гледаме порно. Елата пустим, Азис. Ще бъдем мички. Насам ли трябва? Тук трябва да има малко повече кръв. Тихо. Тук ще има сара, сигурен. Стига ме резава, колега. Резак. Някакъв проблем има с това. Давай, Резак. Аз съм Айде, слизай, бе. Ще му пиене. Айде ти пика. Ево тук, бе. Влез да криш там, бе. Умри, бе. На този компютър трябва да цъкаме, момчета. Майнкрафт. Ексит, ето го ексита. Някой ме заслепи. Излезте от тук, трябва да освободим, бе. Някъде горе, момчета. Това някой ме трябва, бе. Умри, бе. Айде. Този е голям джемпър. Отворете. Горе има още, момчета. Те всички са братски, защото се казват семейни. Мали, момчета, този как изви. Е, моя брат. Мама, ето го. Мали, помощ. Ето го, големия Феникс. Братленце, идвай. Ай го, големия Феникс е долу. А те са двама, бе. Браво, бе. Браво, деба, не е гота семка. Един, винтовка ти умира. Е, какво в тези стайчки, момчета? Може да има някой гоба кака да спасяване. Искам само да живея. Ама, още ли има, бе? Абе, Бат, врата, тази врата ще дойде точно. Къде е той? Къде е бе? Ето аз. Его, долу, какво нося? Това за може. Абе, да го ево. ето е вратата, към вратата, момчета. Внимайте, shift. Чакайте! Ето стотинка. Ай, качва се в жигулата. Ма нещо не може. Айде, бе! Айде! Ай, чао, деба, вашата. Айде, бе, ние сме Чао, добрите. чао, бе, помяри, чао, Чао. чао, помяри.